Здравейте, казвам се Росна Груева и съм секретарка от 2020 година в читалище Развитие село Салманово. Не съм родом, съм албанченка, но живея близо 15 години в село Салманово. Към читалището от 2017 година вземам дейно участие при предишната секретарка, казваше се Минка Стоянова, и помагах много. И така, искам да кажа, че аз най-вече се занимавах с дечицата. При мене израснаха моите близначки Габи и Рая, Ники Иванова, Василена Василева и Данчето и още много други дечица имаше, които вземаха дейно участие. Значи, опитваме се да запазим и да съхраним традицията в читалището. Обикновено пеем народни песни, обичаме да предадем обичаите, самобитността на по-малките деца. Организираме мероприятия, отбелязваме празници, обичаи, бабин ден, баба Марта, Трифонов ден, Еньов ден, Лазаров ден, Лазарки имаме, коледари имаме, които са към читалищата на млади момчета от 2 години. През 1895 година Народно читалище Развитие в село Салманово отваря за първи път врати за своите съселени с помощта на финансите на дарители от селото. Отбелязваме 130 години на читалището. Искаме да съхраним, да запазим традицията и обичаите в читалището. И това е. Желая на всички здраве, късмет и нека да има нови самодейци, да постъпват с желание да работят при нас. При нас е весело и е приятно. И човек научава много неща и се запознава с много интересни хора. Това са бабите на Салманово, основателките на група Вечерни. Баба Донка Тунтунка, кака Данка, баба Иванка, баба Марге, баба Веска, баба Иванка на баба Ината на Минка, кака Лушка, нищо. Кака Радка, дето написа песента "Рано ми рани млад Георги". Казвам се Дешка Въчева Илиева. Родом съм в село Салманово. На 84 години съм. Тук живея, както съм се родила, от 40-та година. И тук живея и идвам да пея от 20 и няколко и 5 години, сигурно най-малко. Ами, ние бяхме много, 15 жени бяхме, аз като почнах тук, обаче една по една починаха жените и останахме сега 5 жени, 6. Хубаво. Ходили сме много на екскурзия, ето втори път ходим на Копривщица. Хубави спомени имаме. Много песни сме пяли, най-вече салманските песни, които са тук от кореняшки песни. Всичките ни са любими и си ги пееме. Не сме ги забравили. Ами поздравявам всички жители на село Салманово да са живи и здрави и много млади хора има в село да идват тук да обновяват групата. През годините нашето читалище е било дом на много представления и културни събития. От създаването му през 1895 година то не спира да работи и да разпалва духа на селото с любовта си към родолюбието и родната салманска песен. Събрали са, набрали са сите моми ергени, набелени, на червени, кад за сватба пременени.
Казвам се Никола Иванова и съм част от читалището близо вече от 11 години. Почнах като част от лазърската група, като бях на 8 годинки. Като мен ме доведе моята приятелка Василена Василева. Аз съм почнала от читалището. Първата народна песен, която съм научила, беше от старата ни читалищна секретарка, с която сме се явявали на много фестивали, конкурси, конгреси и съм безумно и безкрайно благодарна, защото заради тази жена всъщност аз почнах да пея, но съм много благодарна и на Росна Груева, заради която продължих да пея, а не просто започнах, защото много са важни корените, но и е много важно не просто да посееш, а и да тръгнеш да растеш в тях. За мен читалището е не повече от просто сграда. Тук съм намерила моите най-добри приятели, намерила съм моето семейство. Аз съм вече 7-о поколение салманченка и много се гордея, че в моята рода се предава от поколение на поколение ние да сме видни дейци на читалището, тъй като майка ми е била част от читалището и от певиците, баба ми е била част от читалището и певиците. Искам да честитя 130-те години на моето родно читалище, като искам само да пожелая на всички салманчини да идват, да го посещават. Имаме нова и реновирана библиотека. Много бих се радвала да виждам нови дейци, от които да бъдат не само децата, които идват и с които сме сформирали новата и бъдеща група Дядовата ръкавичка и които са наши наследници, и да кажа, че се нуждаем и от много хора, които биха искали да пеят и да запазят нашия фолклор. От създаването на детска фолклорна група Дядовата ръкавичка тя не спира да ходи и да разпространява родната песен. В нея са включени деца от нашето село, които с голяма любов пеят и не спират. В нашето читалище има бъдеще и ще има бъдеще, защото децата на България идват с любов и с интерес. Апела ми е към младите хора в селото по-често да идват в читалището, защото това е един дом, който отваря врати към българщината, към бита, към душевността на българина. Моят призив е читалището е отворено винаги за всички. Заповядайте, елате, има какво да научите. Ние сме събрали в много материал обичаите на Салманово, гозбите на Салманово, местностите на Салманово. Така че никак няма да е излишно да се запознаем. Плюс това има издадени книги за Салманово, Данчо Кънев, моето родно Салманово. Наскоро и дечко Лечев издаде също книга за Салманово. Интересно е да я прочитат. Ако трябва, даже да запознаем, да доведем децата си и внуците си в библиотеката, да се запознаят с живота на Салманово. Годините, които работих в читалището, аз когато започнах, имаше единствено коледарска група и си спомням, че с една тетрадка, с един химикал, заедно с бившата кметица Стоянка Русева, обикаляхме от селото от къща на къща, за да събереме желаящите жени, които да направим една фолклорна група. Някъде около 22 жени събрахме, измислихме си, тогава кръстихме си групата Вечерник, която до ден днешен носи това име. Благодарна съм много на жените, защото аз като градско чедо в село научих първо страшно много песни от региона, от Салманово, от Шуменския край. Научих обичаите, научих традициите, научих ястията. И мога да кажа, че съм благодарна на тези жени. Сега нищо, че героите вече са уморени и сме 5, но въпреки всичко продължаваме да носим славата от Салманово на нашите внуци, да не забравят историята на родното село, да не забравят обичаите, да не забравят да идват по-често, да се допитват до своите баби и дядовци, да научават нещо ново за своя роден край. Читалището е винаги открехнато, винаги отворено и ще бъде в полза на всички. И да им пожелая на всички да бъдат живи и здрави. И още 130 години напред. Искаме да честитим 130-те години на читалището. Искаме да пожелаем успех на всички бъдещи поколения. Много здраве, щастие и още много песни.